И Костапче. Първа среща. Знам заглавието вече. GTA San Andreas. 30 епизод. Първа среща. Не съм виждал, че... Ай. Опани. Значи... Вече бяхме там. Шофьор на цистерна. Окей, значи... Шофьор на цистерна ще бъде заглавието. Когато се оправя, ще ти кажа. Окей, хора, още от първия опит. Доближих се до стената. Целунах я с камиона. Трябва ли? Отидете до... Трябва ли мисията да е толкова гадна? Окей. Значи... Или по-скоро окей. Искам да ги съдя. Приятел ми каза, че трябва да вървя по магистралата, да видим защо трябва да ходим по магистралата. Да ни стане по-трудно или по-лесно. И както го знам, сигурно да ни стане по-лесно. Защото както ми помогна с тези мисии, ще ми помогне. Няма да ми пречи. Превъртял е 4 пъти. Явно... чакай, гадост. Колата се учи да пуши. Слава Богу. Минах тази мисия минах. Не минах, искам да кажа. Първия път снимах, както винаги. Но ето какво се случи. О, супер! Добър ден, Каталина. Камион пълен догоре с газ. Не съм го виждал, теб. Добър не бизнес. Да, сега се махни. Ако имаш нещо за мен, винаги има стока. Чао. Окей. Значи просто правим услуга на това. Окей, хората, и мисля да е за епизода и бай-бай!